гонорея при жените. Острото протичане на заболяването може да не направи впечатление на жената, когато има бяло течение от друго естество. Хроничното протичане на заболяването е по-често и с ускъдна симптоматика. Характерно е, че протича безсимптомно и започва направо с осложнения, като много по-често се съчетава с други половопредавани инфекции – сифилис, трихомоназа.